Уникалната по своя характер Странджа и нейното богато природно, историческо и културно наследство. На това ще могат да се насладят зрителите на новия филм от документалната поредица на телевизия СКАТ Джон Лоутън представя, който ще бъде заснет в община Малко Търново. Като водещ и главен герой на филма, фронтменът на легендарната група Юрай Хип ще има възможността да посети прекрасните кътчета в района и да се докосне до бита и душевността на местното население. Звездата със сигурност ще бъде покорена от големият брой исторически забележителности, музеи, църкви и древни тракийски светилища, с които районът отдавна е известен. Обявеното за архитектурен резерват село Брашлян и историческата местност Петрова нива също ще бъдат част от снимките на телевизионната продукция. Успешна реализация на съвместния проект си пожелаха продуцентът на филма и собственик на телевизия СКАТ Валери Симеонов и кметът на община Малко Търново Иван Иванов. Община Малко Търново съчетава по уникален начин богато културно-историческо наследство от няколко хилядолетия и неизчерпаемо природно богатство. Така че има какво да се покаже. При предварителния сценарий, който изготвихме, се оказа, че има страшно много за показване. От това прелесно кътче от нашата родина. И аз така искам да благодаря на общината и на господин Иванов, че приеха нашето предложение, защото България би изгубила, ако не направим филм за Малко Търново. И двамата са на мнение, че филмът ще бъде изключително интересен дори и за самите жители на пограничната община. Снимачният екип ще започне своята работа в началото на следващата седмица.